кой те вдъхновява за песните ти? Например, песента, която изпълни на Roller Jam. На приятелката ти ли е посветена? Здравей! Здравей! Здравейте! Защо си се разбързала така? Защото дават интервю с Матео и не искам да го изпусна. Да чуем какво ще каже гаджето ти. Да, и аз искам да го видя. Хайде. Ето. Готова. Песента я посветих на феновете ми, защото наистина са специални. Тяхната обич значи много за мен. А приятелката ти? Ревнува ли поне малко? Приятелка ли? Аз нямам приятелка. Принадлежа на феновете си.